Здравейте, Майнкрафтери, както обещах, ще направя клип, в който ви показвам точно как се да докарате такова качество. И тук примерно Фризичо, който в момента продължава да прави кошарите. Така. Здравейте от мен отново. И ето сега виждате, това са двете програмки, които ви трябват. Нали, аз записвам с Fraps и използвам следните настройки. Значи, по принцип, аз не си заключвам фреймовете на 30. Защото ако машината ви не е стабилна, като в моят случай, както е при мен, то ви препоръчвам да си го заключите на 30 FPS. Аз просто му отсъкам 30 и си записвам с колкото си на компютър може, това няма никакво значение. Въпросът е просто да не ви лагва самия клип, нали, докато играете. И това е необходимо, когато машината ви не е сигурна. Записвам, ето това са ми самите настройки, виждате. Както ли са Farbs не ни трябва. Сега аз съм си заснел вече клипа. И това тук е всичките целият материал, виждате 32 минути без speed up арта и е 54 гигабайта. Та следващата стъпка, която аз съм намерил за най-добра за мен е Sony Vegas 12 Pro. И сега също ще ви покажа точно как да си, как аз лично си едитвам клиповете без да слагам другите ефекти. Нали? И сега първото нещо, което трябва да се направи, сложиш интрото. Но в случай ще направя друга стъпка, ще въведа някакво видео, за да ви покажа самите настройки, които трябва да въведете. Слагате някакво клипче. И то ще ви попита дали искате да използвате опциите за това конкретно клипче. Вие му казвате yes или no, няма значение, тъй като ще покажа моите опции. Отивате тук, не както ви е менюто. Ето тук. В Properties. И ви отваря всъщност настройките, с които ще записва вашето клипче. Значи тук по принцип по дефолт стои Good. Трябва да сложите Best. Това е за качеството, за Full Resolution, т.е. на пълна резолюция. Frame Rate си избирате 30. Това е най-доброто за YouTube, винаги 30. Ще се качат по-бързо клипчета. Тук виждате самите телевизионните формати, които са различните, различните филми, които се снимат. Значи, общо европейско нормативно е прието да бъде 24, но това е доста трудно. И затова е 30, 2970, доста точно в нашия случай, защото за Minecraft, това е за вече за късометражни и така нататък. Ето, виждате цялата, с такива опции си го настроите. Ето това е. Така, и сега сме въвели вече клипчето, което искаме. Чува ли се някакво виене, бе? Някакви тук се смеят тръбите. Да, много скандално. Еми, съжалявам, сега какво направя, не мога преди да кога си смеят тръбите хората. Както и да е, сега си слагаме интрото. Ето аз в случая ще използвам това и отивам пред самия клип. В случая ще сложи интрото след него, ще тук искам това нещо като блупър. Виждате тук какво казвам. И здравейте пак, Майнкрафтери, сега отново сме в ОПА. Здравейте, макар, сега отново сме в ОПА. Така, даже леко ще го забързам да е малко по-забавно. Значи така. И тук слагам лек транзишън. И сега виждате какво се случва. И здравейте пак, Майнкрафтери, сега отново сме в Така, виждате как се случва. Хубав транзишън и сега просто отиваме тук в тези ефекти. Аз използвам Dissolve. Ето го. И отивам на Colby, свалам го тук. И сега виждате всъщност как се получава самия ефект. И здравейте пак, Майнкрафтери, сега отново сме в Сега за финтрото. Нали. И сега следващата ми стъпка, която ще направя, де-факто е да сложам вече самия клип. Това е тук клипа, който го снимах. Здравейте, Майнкрафтери! Сам. След това го слагаме като следващо. Ето тук. И отново слагаме Transition. И отново Color Bleed избирам аз. Така. Следващата стъпка е да сложим следващата част от клипа на де-факто. Това е вече с Фризича. И тук отново ще е някакъв транзишън, този път ще бъде Substitute Crossfade. Видим как изглежда самия ефект. Неинформирани за случващото се. И да, но по-скоро се надявам на някакъв отрязък, защото искам да довърши поне къщата в този епизод. Здравейте пак, Майнкрафтери, сега тук сме пак в Fieldcraft. Ето виждате как се получи самия транзишън, мисля, че хубаво стана. Следващото клипче ето това. Където ви разказвам за ретърда. Опа, не в към този това. Така, ти може да се минимизираш, добре.
Чакай, тук не мисля да има нужда от транзишън. Сбивам го и така нататък. Също с Фриц си предложи много интересна идея. Ето вижда, то си има някакъв автоматичен ефект. Горе-долу. Това сега... Е, какво е това? Ми ето, значи това е подготвена кошарка Minecraft. Виждате, изкопах. Но тук сега ще ви кажа, че ще има. Де факто. Абе, колко пъти ще идвам тук, бе? Така. Нали? И тъй като това малкото клипче... Трудно ще се забележи. Не, вижда си, окей. Няма проблеми. И това тук е speed арта, всъщност, което ще го правя по-забързо. Няма да ни прах яйски гласовете, просто ще е по-бързо. Но... Ето така се забързва. Значи натискате върху клипа, който искате да забързате частта от клипчето. Натискате Ctrl отляво, долу Windows бутон, ако сте нали с такава клавиатура. И виждате Time Stretch. И просто го правите колкото искате да е по-бързо. Аз ще ми се направя ето тук. Толкова гордо я видим самата скорост как се получава. Сега! Трябва че утре фана готвена музичка. Остава готвена музичка. Още малко да забързаме. И следващата стъпка, която трябва да се предприема в случая, е да се сложи някаква музика, която да тече по време на това. Аз лично съм си подготвил така музика, която един мой приятел ми позволява да ползвам. Не ви препоръчвам да слагате музики, които нямате права от авторите да ползвате. Само една секунда да видя къде ми беше тази простия. Ето тук трябва да е. Това ли е дългата част на това, не? Всеки пец тази музика, защото просто ме кефи. Да, ма реално погледнато трудно ще получиш право да използваш музика в клип. Е, да. Не, директно. Автор. Леко ще забавя даже. Мога ще е по-бавно, ще е по-някакво така абстрактно, не видим как се получи. Някакво искам да бъде отговорен. Да. Не смаш и дъпо. Много е забавно, ако си чува супер бавно музика. Аз ме ръчно забавих малко. Цял претразвам. Даже леко ще намалиме самия звук. Не, няма да чак толкова забавно. Просто няма да през цялото време ще си бъде нормално. Така. И... леко ще намалиме като звук. Не, така как е. Това е добре. Така, не така. Така, още малко да забързаме. Ми ето, значи това е подготвена кошарка Minecraft. Виждате, изкопахме тук цялата стена. Както... Сега! Така, мисля, че като скоро си добре. Значи, утре фана готвена музичка. Някакъв скил от бъде отвърне. Да. Още малко ще бъде забързано. Бара ще го направя направо, колкото е музиката. Е, видя така. Дали ще... Добре. Ми ето, значи това е подготвена кошарка Minecraft. Виждате, изкопахме тук цялата стена. Както беше и сега тук трябва да сложим дърт и това ще стане една бърз кадър, точно... Не слушай дърт. Не, малко искам да се оттърни, искам да се слива директно. Сега! Да, но не искам да се сливат. Секунда, само го настроя това, че ме дразни. Искам да е башно. Ето тук. Трябва да се включи. Е така. Я да провериме. Ми ето, значи това е подготвена кошарка Minecraft. Виждате, изкопахме тук цялата стена. Както беше и сега тук трябва да сложим дърт и това ще стане една бърз кадър, точно... Сега! Не ми харесва така. Има някакъв... Мога ще го зумнаме. Ето тук. Така.
Точно сега. Не искам да има този черен екран. Точно сега. Идеално. Това ще отрепва готвена музика. Някакъв искам да бъде добър. Да. Така. Вижте, стана добре. Ако са долу на своя същи, го слагам зърло. Да, само тук е долу. Даже според мен още съвсем спокойно може още малко да се забърза. Да имате как се случват нещата. Сега! Това ще отрепва готвена музика. Някакъв сте го бъде отворен. Да. Идеално. Имаме да накрая да не биде става още по-бързо. Аз се отрежа, ще трябва тук много бъстрен. Добре, така става. Забавно се получава. И сега остава да добавим и останалата част от клипа вече. Която мисля, че е последната, ако не се лъжа. Да, нещо от сорта. Идваме тук и поставяме. И сега виждате какво става. Добре. И последен детал. И може да бързен кадър, покажем нещо на мисля. И това е бързен кадър. Добре, вече не е за бързния кадър. Виждате, това всъщност така е. Виждате, тук сега има едни такива черни ленточки, които сега ще ви покажа как ги махате. Значи натискате на клипчето. Натискате Properties. Тук виждате, махате задължително. Ето така. И това. Ети двете неща ги махнете. За да се разтегне клипчето. Тук явно не съм снимал просто на full screen. Има и такива моменти за жалост. Не съм го видял. Но не е непоправимо. Най-ново се получат малко по-разтегнати сърчетата. Виждате, тук няма такъв проблем. Но проверяйте всеки път на клипа, защото е гадно да има черни ленти. На този отгоре. И сега на всички тия клипчета същото го правите. Като давате така. Включително и на блупър отпред. Така. Това направихме го. Това е много важно. Много важен елемент от рендеринга ви. Това ми ще го направихме. А, не сме. Всеки един елемент е много важен от тъпа. От това. Момент нататък, тъй като това е... Опа. Добре. Мисля, че всичко е точно. Този път. Последен повърка. Така. Това съм сигурен, че е точно. И общото това ви е цялата философия. Колко се получава така... Айде, чао, чао от мене. Добре. И около 27-8 минути, което смятам, че е добре. Сега, следващото, което искате да направите е... Отиваме в... Тук на файл. След като отиваме на Render As. И... Отивате ето тук долу. Нали, това тук ви показва всичките пресети за... рендване и отивате най-долу и ще видите точка MP4 тук в скобичките. Гледате, натискате надолу. След като излезе доста под менюта и намирате ето това. Не, ето това тук, само номер къде беше точно. От всичките беше с 30. Па... Виждате, с 1200 на 720 няма. Но... Това може да се промени, разбира се. Ето, избираме си да речем... Ето това. Ето това си избираме. И отсъкате тук. След което виждате тук всичко е точно. Просто натискате това и сложете ето тези опции, че не мързи да ги сменят всичките пак. Като единствената разлика е, че тук слагате 30 фреймрейта. 30. И ето всички тия същите опции като мен.
служете. Като ето тук не може да сложите best. Ето виждате пак. Опа, пак е. Нали. И това са гордо опциите, с които аз рендвам. Но е важно също, забравяй да ви кажа, ето това тук, вместо ето тази опция, да сложите ето това. Ето това е много покачва качеството, много. И ето това са всичките опции. Надявам се да ви е полезно, след което натискате рендър. Укръстим примерно. Сега почва си се рендъра. Имайте преди, че се рендва бавно. Няма да стане бързо, все пак е доста високо качеството. Като сега ще покажа за 1% колко мегабайт съответстват с горе-долу. Ето стана тук ще 1%. И... А! Що не излизаш, бе? Опа. Бре, както и да е. Сега си се рендва и след като стане готово самото видео, ще стане около 4 или 5 гигабайта. След което трябва да си намерите програма, с която да го компресирате. Аз ползвам ето тази. Ето тази. И смятам, че е доста удобно. Като... Ето ще покажа много набързо всъщност как работи тя. Съвсем нормална програмка е, не е нещо сложно. Най-простият конвертер дори ви върши работа. Аз харесвам това, защото е доста удобен и може да се ползват много настройки, както си правите от клип музика, от музика клип, да слагате всякакви три прости. Но тъй като в момента записвам, рендървам и качвам едновременно, какво бавно ще отвори. И сега тук да речеме. А, го е. Това в момента... Ето от тук вече на 2 минута и 30 горе-долу. 3% са ви... А, не, 3% са ви 165 мегабайта. 200 вече. 200 мегабайта са ви... 4-5% ги кажи. Значи 5%, 10% са ви... 400, значи 4 гигабайт. 3 гигабайта и половина ще стане горе-долу. И после избираме това, примерно това ми е това, което ви питам за качеството. Клипчето. Кратка битка. Нали? И ако искам да го компресирам, ето отивам в тази програмка, например, моята, която аз съм си избрал. Вкараме го вътре. И сега тук виждате опциите, които ви предоставят това. И отивате в HD Video и си избирате, най-доброто за YouTube е H264 Video и си избирате тук, ако искате да го компресирате, си му слагате Normal и Audio Quality Normal, или също това може да го ставите на High или на Normal, виждате просто прави доста по-малко видеото. От 400 мегабайт ще го направим на 125. Тук може да троите звука, да е по-висок, да е по-нисък, както и да слагате разни други ефекти. В тази програмка, като нали, такъв воден знак да ви излиза. И други разни ефекти, като да е... Виждате се, чакайте малко да сложим по-напред тук. Опа. Едноминутно. Така, може да бъде... Да изглежда като стар филм, да има някакви сянки. Абе, виждате, тук вие ще ги изберете. Може някакъв конкретен момент, примерно да искате да изглежда като стар филм, от всеки филм. И виждате всякакви други прости емоции. Абе, вие си разучавате, ако си изберете тази програма, която така се казва тя. Ще го имам в описанието точно как се казва. И като сте готови тук с тия прости, има цъкате. Ето тук тия двете строкички, то ще ви я направи. И общо взето, това е цялата философия, това точно 10% искам като стане да ви покажа. За да видите колко ще бъде около 100. Аз както вие 10% колко е, нали смятам още 90% и ще излиза колко е. Слабо ще на нуличка отзад дефакт и толкова гигабайти ще бъде. Раз не 10%, да? Така.
Ето, 10% е... А! А, добре, 500 ще... към 5 гигабайта ще стане. Но качеството смятам, че си заслужава. После като се компресира, надявам се да не се загуби много голяма част от него. Но... смятайте, че поне колкото време е клипа, плюс още 20%, толкова време ще се рендва. Ето, клип се рендва около 40 минути. И после като се компенсира, ще се загуби около 10% от качеството и ще стане, смятам, че е много добре. И ми надявам се да ви бях полезен с това така леко туториал, че е за рендването. Като разбира се, има доста други моменти, които мога да използвам, доста други ефекти, но аз предпочитам да е по-натуралистично, тъй като по този начин най-близко се приближавам до самата игра вътре в нея. Така че няма какво да се лигаваме. И ми надявам се да ви бях полезен и чао! Чао от мен!